Здравейте, вие сте с клиника Сидидент Усмивка, а аз съм доктор Ситнов. Сега ще ви представя доктор Синей, който е част от нашия екип. Здравейте, аз съм доктор Синей Ниязиев. При една пациентка правихме едно хубаво лечение с циркониевите конструкции. Се получи един хубав, естетичен и добър функционален резултат. И благодаря ви за доверие. И ние благодарим. При този случай пациент се каза Деян Кънчев и преди всичко, като оплакване от пациента, имаше такива наличието на тъмни зони в областта на шийките на зъбите, който от външния вид не се изглежда естествено хубаво от естетична гледна точка. Не беше добър резултат. И имаше такива задържане на храна под конструкцията и старите конструкции, като по обем, като външния вид, видяхме, че има много обемни зъбни коронки, стари конструкции и затруднена хигиена между коронките, кървене във венците, заради това, че има проблем с пародонта. И преди всичко правихме рентгенова снимка. Видяхме, че имаше зъби, които имат нужда от лечение, имаше нужда от ново изграждане с цел да има здрава основа. После махнахме старите конструкции. Това означава, че имаше една стара металокерамична конструкция. Махнахме старата конструкция. И после минахме към изпиляването на зъбите. В този случай, за такива пациенти, които имат живи зъби, ние правим изпиляването с упойка, естествено, с цел да няма болка. Оттам нататък взехме дигитален отпечатък с интраоралния скенер, който ни позволява да става по-точен, т.е. след като се правят конструкциите, да се получава по-хубав естетичен вид. И като взехме дигиталния отпечатък, после правихме предварителен дизайн на коронките, т.е. правихме такива конструкции, които са от пластмас, с цел да видим как ще изглеждат в бъдещето. От средната гледна точка, от симетрия, дали има контакт между коронките като по дължина, големина, дали ще са хубави и как ще се изглежда усмивката. По-нататък, ние след като правихме такъв предварителен дизайн, ако пациентът не е доволен или ако е някакъв проблем, тогава ние пак правим проба, докато стане хубаво, т.е. на нас да ни хареса и на пациентите да харесат. И в крайна сметка правихме циркон конструкции с същата форма и ги цементирахме единични коронки с цел да се получава по-хубава естетика форма и с нова усмивка, с нов дизайн. Аз благодаря за пациентите, които имат доверие към нас и здравейте и всичко!